Здравейте с новините по света и у нас. Президентът на Съединените щати Доналд Тръмп осъди щурма на Капитолия, призова за спокойствие и обеща да осигури безпроблемен преход на властта. Тръмп направи това в видеообращение в Твитър, след като получи разрешение от социалната мрежа отново да може да публикува в нея. Платформата блокира профила му за 12 часа и обяви, че може да забрани достъпа му за постоянно, ако отново наруши правилата на платформата. Действащият американски президент пусна в Твитър няколко съобщения в сряда, наричайки хората, штурмуващи Капитолия, патриоти. В новото си видео в Твитър Тръмп посочва още, че щабът му активно е използвал всяка законна възможност да оспори резултатите от изборите и по този начин се е борил за защита на американската демокрация. Конгресът утвърди резултатите. Новата администрация ще бъде въведена в длъжност на 20 януари. Ще се съсредоточи върху плавен, безупречен и безпроблемен преход на властта. Този момент изисква изцеление и помирение. Групата за наблюдение на демокрацията, върховенството на закона и основните права към Комисията по граждански свободи, правосъдие и вътрешни работи в Европейския парламент отново ще обсъжда днес ситуацията в България и ще изслуша представители на българските институции. Подобно изслушване имаше в края на август миналата година, след което групата с председател нидерландски евродепутат Софи Индвелт изпрати допълнителни въпроси към българските власти. В днешното закрито заседание ще бъдат изслушани заместник министъра на правосъдието Евгений Стоянов, заместничките на главния прокурор Даниела Машева и Красимира Филипова и председателя на Комисията за защита от дискриминация Анна Джумалиева. Ще участват и представители на Еврокомисията и Венецианската комисия. Елена Йончева е българският евродепутат, член на групата. У нас държавният глава Румен Радев продължава поредицата от консултации във връзка с организацията и провеждането на предстоящия парламентарен вод. Днес президентът ще приеме на Дондуков 2 ръководството на Централната избирателна комисия. В срещата ще участват и представители на администрацията и НАП. 867 са новите случаи на коронавирусна инфекция при направени 9911 теста през последното денонощие. Положителни проби са дали малко под 9% от изследваните. В болница остават 4250 пациенти, 377 от тях в интензивни отделения. 1402 са оздравелите, а починалите 56. Днес се очаква да са готови списъците на тези, които желаят да се ваксинират от втората вълна на имунизационния план. В нея са включени социални работници, възрастни хора и учители. Над 11100 са хората на първа линия, които вече са ваксинирани. Повече от 3200 за последното денонощие. Всички те трябва да получат втора доза от ваксината, за да придобият траен имунитет. С цел вакцинацията да покрие по-голям брой хора за по-кратко време, се заговори за отлагане на втората доза. Това обаче може да повлияе на ефекта на вакцината, смята имунологът доктор Велизар Шиваров. Ако пък се отлагат масово втора вакцинация, не с цел да бъдат превакцинирани повече хора, при ограниченията производствени мощности и голямата нужда, не е сигурно дали ще можеш да гарантираш в някакъв обозрим период поставянето на втората ваксина и тогава има голяма опасност много хора да останат с непоставена втора доза, което пък да увеличи риска от заразболяване, което пък съответно ще доведе до увеличаване на невярата в ваксинацията. Японският премиер Йошихиде Суга обяви едномесечно извънредно положение в Токио и близките райони заради рекордно увеличение на случаите на коронавирус. Япония е блокирана през последните дни от снежни бури, които нарушиха трафика по крайбрежието и оставиха десетки домакинства без електричество. Студеният въздушен фронт може да донесе опасни ветрове, високи вълни и силни снеговалежи в северната част на Япония. На места снежната покривка е повече от 90 см.